Blyf. Ach, leider. Nice. Hai. Ia mă, ce bă, e mai și impuls, pun și drutul. Da. Modem, doar știu că am, da. Da, e înagore. Bă, e mai zat pe din. Mogu napărat și tu. Ce ești tu că înagore, pe principiu? Da, e tu. Nice. E din nou acolo. Da, e drept spamă pe tot, că două. Aici, e от лево, от лево, от лево. Едно фено се стоя, за сега поне. Шопо. Шопо е. И може да направиш шопо е да им пуснеш и една далече да, да имаш малко време, брат. Ай, оцели го май, оцели го с шопо е обаче. Сега ще си едно фено стоя. 220 постройки, брат, май. Найс! Окей! Това в другия дойде отзад, те стрия на картината я. Види, види, брат. Импулс и пак импулс, не знам. Найс, минус 2, минус 10, най. Найс! Не, закупи. Бърз финиш. Пепреш. 10 постройки, брат. Няма, не взе много. Имаш още импулс. 15 постройки. 10 постройки вече. Гледай за импулс, гледай за импулс. Зоната е малка вече. Спами, спами. Спами да стъчи материал. Айде, притискай ги сторма. Много е далеч сторма обаче. Пазите го им. За това не ма чух. Найс, финиш. 15 постройки пак. Може би ще им трябва да пуснеш към сторма тук. Найс, стреляй го. Още един път, но едно е. Спаме го тука. Имаш 12 постройки, имаш колко обиднеш толкова. Let's go! I'm on